14 октомври. Здравейте, дами и господа! Вие гледате новинарската емисия на регионална телевизия Добрич. Група от 8 сирийци са открити на спирка в доброджанското село Крушари. Сред тях имало и 3 деца. Чужденците са предадени на гранична полиция. Тази сутрин около 2 часа и 30 минути е получено съобщение за съмнителна група от хора на автобусна спирка в село Крушари, област Добрич, съобщават от полицията. На място са изпратени екипи на второ районно управление на МВР Добрич и служители на гранична полиция. Открити са 8 души, от които 2 мъже, 3 жени и 3 деца. Те не притежавали документи за самоличност, но посочили, че са граждани на Сирия. Жители на село Крушари днес от нас научиха за случая. Няма такива бежанци, тогава аз не съм виждал бежанци, зато и че нищо не мога да кажа по въпроса. А в селото говори ли се за това? Не са и говорила абсолютно, никъде. Аз от вас чувам, че има бежанци тук. Абсурд. Те хората ще ги изстрах тук, ще се чуи, ще се разчуи. Колкото и да питаш, всеки ти казва, че не е виждал, нали? Не съм видял, не съм чул такова нещо. Не знам. Никой не сте чул да коментира и селото? Да, не съм чул такова. От полицията уточниха, че чуждите граждани без документи са предадени на гранична полиция. Протест срещу подписването на търговско споразумение СЕТА между Европейския съюз и Канада ще се проведе в Добрич утре, 15 октомври, от 11 часа пред храм Свети Георги. Организатор на събитието е гражданска инициатива за забрана проучването и добив на шистов газ в България чрез хидравлично разбиване. Поканвам обаче всички, които са чули и разбрали, всички, които не са безразлични към съдбата на нашата и най-вече на поколенията ни, нека да дойдат, за да покажем, че сме много, защото ние сме, аз винаги съм казвала, и ни малки хора. И ако сме и малко, нашия глас няма тежест. Просто трябва да сме много. Ще бъде подписана декларация до премиера на България, с която ще покажем несъгласието си, заяви Недялкова. Тя уточни, че на 18 октомври в Люксембург България трябва да гласува за или против споразумението. Това е малкото братче на договора с САЩ и също толкова вреден за трудовите права, за екологичните стандарти, за безопасността на храните и много други стоки, каза още тя. Всички сме потърпевши. 1% богати, изключително безскрупулни корпорации искат да ни завладеят по този начин. Ние се превръщаме в роби. Ние просто губим национален суверенитет. Протести срещу СЕТА се проведоха във всички големи европейски градове през септември. Такива ще има и в България. Десетокласничка от Добрич е най-младият участник в кулинарното състезание Унишеф, което се провежда за втора поредна година. 16-годишната Деница Дюлгерова е първия възпитаник на професионалната гимназия по туризъм Пейо Яворов, която се включва в надпреварата. Ней ментор е френския кулинарен виртуоз Ален Ламонтан. Директорът на гимназията Нели Господинова сподели, че инициативата за участие в състезанието е на Деница. Тя не скри, че училището за първи път има ученик с толкова модерни виждания за кулинарията. Директорката ми тази година, първия срок, още в началото, нали, като започнахме, ми каза, че има такова състезание и аз като чух състезание, веднага се съгласих. Дори не попитах за повече подробна информация, бях с двата крака вътре. Рецептата ми, която представям, е медальон от свинско бонфиле върху италианска полента с сос от чай Earl Grey и с сушени сливи. Деница е само на 12, когато проявява интерес към фламбето на Ламонтан, което той приготвя за гости на Албена. Дени и аз работи заедно. Тя за презентация по-добре и от мен. Хубавото на това ястие е, че то е иновативно, но се използват продукти, които лесно се намират. Добре, че може да се представи в тази насока с кулинария доста добре. Така че всичко зависи от хората и от зрителите, които ще гласуват за мен. Е много, много хубаво да познават Дени същото. Кой има повече готвач, да готви с любов така? Да. 10 години повече и от България ще взима Мишлен стандарт. Цялото интервю можете да гледате в понеделник в предаването Добруджа днес.
При изключителен интерес премина с нощи премиерата на новата постановка на Добричкия драматичен театър «Изневярата на Моцарт». Залата на театъра едва успя да събере желаящите да се насладят на комедията по Анатолий Крип. Спектакълът е на Стефан Спасов, сценографията на Димитър Митев, участваха актьорите Радомир Андонов, Мария Гинкова, Мария Генова, Владимир Трендафилов. Аз се задушавам се. Моцарт също е имал периоди на творчество. Пиесата разказва за живота на композитор, който е изгубил творческото си вдъхновение. Една вечер 25-годишният семейен живот на двама съпрузи ще се промени завинаги. Дуетът ще прерасне в трио с любовницата, която мъжът вкарва за паралелно съжителство в дома им. Новата муза на композитора Евгений Александрович, изживяващ се като съвременен Моцарт, има за цел да върне вдъхновението му и той да създаде гениалния си музикален квартет. Произведението наистина се получава, но когато в дома им се появява и любовникът на съпругата. 60-тият рожден ден на композитора, който събира всички тях, ще се окаже поантата не само на творчеството му, но и на емоционалния му живот. От комедия тип «Мила, влюбих се в друга» с серия смешни ситуации през сцената с интелигентното отмъщение на съпругата до трагикомедията на финала, спектакълът «Изневярата на Моцарт» представлява вълнуващ разказ за връзката между мъжа и жената и това как тя се променя през годините, за вариациите, които претърпява любовта. Представления ще се играят до Коледа. Пиесата гостува днес във Варна, а турнето им включва София, Благоевград, Кюстендил и други. Такива бяха новините от последния работен ден на тази седмица, дами и господа, от дежурният екип. Спокойна вечер, а сега вижте и прогнозата за времето. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Утре времето преди обяд ще е слънчево. Следобедните часове ще се появят облаци, но валежи не се очакват. Минималната температура ще е 3 градуса, максималната ще достигне 15 градуса. В неделя ще е облачно през целия ден, ще превалява слаб дъжд. Температурата сутринта ще е 8 градуса, през деня ще достигне 15. Новата седмица ще започне с дъжд и температури от 8 до 11 градуса. Добре дошли в Piano Bar Melody. Вече 10 години ние работим за вас. Вече 10 години клиентите са най-важни за нас. Модерен, позитивен дух и ретро вдъхновение. Тук всяка вечер е неповторима. Piano Bar Melody отново с изненада за вас в края на всеки месец томбола с награда. Всеки поръчал бутилка вносен алкохол може да спечели уикенд за двама край морето. Piano Bar Melody – едно спонтанно изживяване. Наситено с червено и черно в прилична доза висококачествени напитки. Piano Bar Melody – завладяващата страст на музика, изпълнена на живо. За вашето добро настроение ще се погрижат група Стар, Пламени Силвия, Нали Грегори, Краси и Матей. Piano Bar Melody – за вашето мининско или ергенско парти, рожден ден или просто място за разпускане с качествена музика, добри напитки, загадъчна обстановка и гостоприемен персонал. Заповядайте в Piano Bar Melody. Когато стане твърде сложно, твърде тясно, твърде безнадежно, той идва. Зорба гъркът. Мегапродукцият на драматичен театър Йордан Йовков и театър Българан. Не пропускайте срещата с неукият авантюрист. Героят, който е по-голям от живота. Зорба гъркът. Под режисурата на Стефан Спасов с Краси Ранков в ролята на Зорба. Зорба гъркът. Неподправена мъдрост, танц и песен, мощен саунд, 3D ефекти. Зорба гъркът. Чаша вино, печени кестени и звукът на морето. Това е щастието според него. Зорба гъркът. Зорба гъркът. Не пропускайте! Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър.
сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.